И коста хора, аз съм Алекс и здравейте в моето видео. Сега ще снимаме... Аз съм Марти, благодаря, че попитахте. Сега ще правим чалендж. Марти ще е на мишката, аз на клавиатурата. Сега... Много внимание малко, ама ще се оправи. Чакайте, Там има помпа. знам да е го френ. Ревърс. О, как станаха 85 човека? Земия. Газук. Дай напред. Сега ще се опитаме да убием боса. Уж. Втора помпа. Не, вземи само помпа. Махни от инвентарито. Не бе, не тази е по-хубава. Махни от тази. Кажи се просто... О, китара. Сега вземи само патроните. Китарата я сложи другаде, някъде е тук. Тук, да. И да. Чакай, е тук. Дай. SMG. Да, но. Още едно SMG. О, това е AR. За камерата, ако не знаете кой го държи, това е брат ми. Аре, държи се бе. Мони бомбони. Да. Ще се опитаме да убием боса. Кастел, да. Сигурно с него успеем. Няма да успеем за това да се тръгваме. Чакай. Дай на Яра. Вече ми трябва да спами. Алекс! Абе. Сега... Не бе. Сега тук трябва да изчезваме. Защото тук е много опасно. Няма никъде. Някъде по-далече. Я да е тук. Дай ходим при това. Не бе. При това. Ела тук бързо. Махни. Е тук. Е тук оръжие. За тебе оръжие. Малко му е бър. Това е бот. Чакай, че то се стресна. Аре, бий го! Да, то само го наспаме, то спаме. Те, виж, Цъкни помпа да го убия с помпа. Аз няма как. добре, я вземи за тебе, виж. Я го вземи тук. Чакай, аз ще го взема. Размести го. Да, чакайте хора. Помпата на второ. И SMG-то тук, да. Не бе! Давай газу. Зад нас обърни. Дай шифт. Хайде да го оставим този малумник. Ела вземем тук малко. Отдай да наем бот. Чакай. Как имаш толкова много злато? Дай наеми го. Вземи метките, че да се хилнеш на 100 и после това. Не бе, дай. О, ето не го взем. Аз няма да взема метки. Сега дай с китарата. Да видим. Дай. Да, ето. Не стигнахме за ботката. Виж къде отиде. Ботката се самоуби. Верно ли? Не. Ама ето е. 5, 4, 3, 2, 1. Дай китара. Къде трябва да отидем? Чакай, сега чакайте малко. Давай, Марти.
О, ние отивахме пак на тъпото място. Чакай, Чай да извън, играй от двете. хора, има малко Затруднение. затруднения, защото му звънят на този. Давай. Аре, бегай от тук, бегай от тук. 4, бегай от тук. Да. Тук не е гледното място, защото тук има най-много хора. Аз да отивам в етакища. Не, ходи. Как да хода, ти трябва да ходиш. Сега си мърда от тъпата мишка. Скок. Направи кирка. Не цъкай, цъкай. Кола. Видя ли? Да, видях я. Аре, ще се опитаме да се качим вътре. Стреляй. Ето. Дай се едно кракнат. Ето стои. Вътре. Защо? Това май ще умре, много ни лаги. Строй. Направи си бокс. Бегай с китарата. О, както си, тук има. Качвай се. Изчакай го. Аре, бот. Аре, Бавно развиваш. О, както взема. Тъпа ботка. Хора, напишете ми в коментарите каква ботка вие искате да се добавили в Fortnite. Че аз като гледам каква ботка са взели, каква ботка са добавили в играта. Браво, бот. Чакай да скача. Не бе. ръкавици. Давай! Опа, забравих, че трябва да... Да, ти трябваше да даш нож. Не. Какъв си ти, бе? 30 за първа игра. Добре, хора, не бе, дай рецептното лоби. Монка. И хора, ето ни. Това си е готино. Чакай, дай си го сложа на моите. Малко ще ми пречи. Марто е сега се връща. Е тук. Тази си е готина. Ако и вие го имате, напишете хаш. Ако и вие го имате, напишете хаштаг Fortnite. Това си пасва много, ама не чак. Монката малко мърда. Накрая ще си купя зелен екран и ще са по-добри моите видеа. За сега. Вижте аз кой левел съм. Плей. Аре, снимай, мони. Сега ще играем на The Pitch. Мартин ще е на мишката, аз на клавиатурата. На публик ли? Да. Ако направим 10 кила, то 10 Трябва да ни кихнете нещо. Не бе. За 10 кила 10 000 лайка.
това видео, когато... И 10 000 сабскрайбъра. Не, 10 000 лайка. Ако искате втора част на тая поредица. Сега монката, той снима, нали? И ето ни сега да си вземем оръжия. Брат, защо не ти бачка мишката? Защото не си е натиснал. Ето го. What? Как? Кой натисна? Да, чакай, SMG. Ще си взема обрани. Тук е един AR. Legendary. Служи му... На AR. Това му слагай. Чакай, подреди го. Ти да вземеш снайпер. Това е тук. Импулски. Ще съм близо до тях. Не, снайпер вземи. Моли, направи ли го? Да. Добре. Брат ми ще става оператор на моите видеа. Импулски. Просто не е без тях. Рибата къде беше? Ето сега инвенторите отвори. Давай. Уй! Какво са построили тия, бе? Те май ще са много силни. Аз като гледам как ще ги убием, те виж какви едити правят, бе. Хора, ако някой може да едитва като тях... Да лайкне видеото. Да. Така. Вземи кирка. Чакай. Не бе, ще спрем. Снайперист? Крак? Айде, първия ни кил. Скопнат. Аре, втория ни кил. Брат, се обади. Ама, виж какво са построили тези слабец. Да, то сигурно. Ние сме на първо. Да. Аз тази игра играм много. Браво, бе, 3 кила. Много са лесни тея. Ние можем и на Zero Build. Вижте аз колко кила имам. Нали, споделече. Мани бъм. Оп, трепат са. То се добър. Етни го. Етни го де? Не, чуй, не му взех. Аз не му набих една помпа. Аре, работи с мишка. Давай, не ти трябва да отидеш там. Има и много силни и много слаби в тази игра. Мен, като влеза в The Pit, ми дава да игра с слабаци. Слабаци. Ти ли го уби? Да. Браво. 5 кила. 5000 вече трябва да сте направили, хора. Бързо правете. Че да се хилнем на щит. Клякай. Готово. Да. И кампанка. И ще му идваме на това. Помпа. Аре да изитни го. Убиха го. Това беше бърз.
Ама много бързо си ги извади. То е лесно, просто. Моля. Чакай, не бе. Не може да спреш. Знаете, че и той ще снима, и той ще си прави канал. Но скоро... О, бегу. То не, нали уби първия път? Да. Ако бях само аз, на и двете щях да му разката фамилията, ама сега... Няма видео. Да ви е по-забавно. Ето го, бе. Не. Оп, 119. Спамер. Едитни го. Не, брат. Аз ще му разкатая после фамилията. Аре, и аз после ще влезна с тебе и ще стигнем и ще го разкатаем. Между другото и двамата играем в Fortnite. От компютри най-доброто. Оп, ето го. Да успаем ние. Ето го. Моли се му. Моли спрял се. Аре, ще си играем. Аре, сега тук. Много изнервя. Между другото, хора, вижте с какъв скоп играе то. Който играе с този скот, да каже, да напише в коментарите хаштаг квадрат. Хаштаг най-добрия скоп. А който мисли, че обикновения е най-готин, да каже хаштаг обикновения скоп е много готин. Според мен обикновения е по-готин, обаче той си мисли, че този скоп е по-готин. Видяхте ли го това, хора? Помпа. Браво. И как ни изкара кила? Взе кила. То ще го убием. Спами. Стига, те ни взимат килите. Или той е жив. Слант Ротико. Мале, запомни го. Тук си пръстите болят мен. Твоите. Много. Стичай! Да, и така става. Дай, пикакс. Не, ти ще скочи. Защото не видя ли, че мина изстрела долу? Не трябваше да скочиш. Добре, няма нищо. Малко ми е странно без това напрежение в мишката. Ето го смотаняка. Спами. Не, те са могънни спамери. Да, колкото кило направим, толкова харесвания трябва да има. 6 кила, 6000. Да. Много бързо напредме 6 кила и много бързо умряхме. Оп, 42. 121. На едно е. Браво, бе. Така. Дай пак импулска. Да не се занимаваме с това. Или пък се занимаваме.
Виж как мен спами. Тъпанат. Хора, в другото видео ще гледате след 2 дена. Пускам пак още едно видео. Аз днеска ще си правя канал и ще пускам видео, така че гледайте го. Ще участва той, другия Алекс, Да. Стиви може. Тази вечер от 9 часа ще го снимам. Така че гледайте. И сабскрайбвайте. Не знам, че аз правя видеа само сряда и петър. Чакай. В моя канал ще си купуваме люти неща и ще ги пробваме, така че не изпускайте. То 85? Също не спам. Много са ти шумни копчетата. Карам. Ще ме купуват малка клавиатура и да. Брат ми снима сега толкова близо. Не толкова близо. 7 кила сме направили. 7000. Направихте ли ги, хора? Оп. Ще го спама. Tady има 8 кила. Дали ще направим 8 кил, by the way? Оп, ето го тъпанаря. Видите? Без. 50 кила, оп, кракнат. Ооо. Къде гледаш, бе? То седеше на едно място и нищо не правиш. 5000 XP, ще му дигнем левел на момчето. Да, 10 000 лайка да сте направили, бе. Дали ще направим 11 кил? В канала ми май има такова видео. Ама това е по-различно. Абонирайте се, ако искате още такива видеа. Сега да продължаваме да ги къртим. Браво, един си замина. Айде, убихме го тоя. Да презаредим оръжията. Ето го. И да. И да, хора, това беше всичко от нас. И трябва да направите 12 000 лайка. От мен, чао!